Идеално четиво и истински магнит за вниманието, който ще ви държи в напрежение чак до последната страница. Както казват от Гьотеборг с Постен, Кер е книга с наистина добре замислен криминален сюжет. Тук високо поставен мъж е намерен застрелян в хола си. Мнозина са заподозрени, включително съпругата му, но никой не очаква да открие мистериозни отпечатък от ръката на дете в бездетния дом. Прокурорът Яна Берцелиус се намества, за да ръководи разследването, но няколко дни по-късно на пустия бряг край близката река е открито тялото на 8-годишно момче и до него оръжието, с което убито както детето, така и първоначалната жертва. Сега зад фасадата от дистанцираност и непроницаемост на Яна ще започне да проблясва собственото и тъмно минало, а тя дори няма представа какво всъщност я очаква. Кер е заплетен и изпълнен със съспенс криминален трилър, способен да се превърне в любим за всеки фен на този жанр.